Синоче! О, бабо! Здрасти! Ябълата! Какво правиш ти? Нищо, искай да те науча да играеш футбол. О, добре. Айди. Сега. Застани тук. Да. Застани тук. Добре, добре. Застани тук. Кьорав. Така. Стига само да е. Добре, добре. Сега. Поставяш топката и риташ. О! Ой, какво правиш, бе? Ей, какво правиш, бе? Какво да направя, бе? Сега ще удряме глави. Добре. Той твоето толкова дете имаш дела, няма нищо. Какво каза? Нищо. О! Остана, бабо! Остана, Гюлеле, бе! Ако остана, бе! удари, Гюлеле, удари, Стани, бе! О! Гюлеле, удари, бе! Какво стана, бе? Какво стана, бе? Нещо, Гюлеле, удари. Какво се разхвърлява там харлята, бе? Събери се ги поне. Така е. Как ми удря Гюле, Дай ги да ги хвърля в кошницата. как ми удря Гюле, какво да правя? Как ми удря Гюле, какво да правя? Добре, сега. С ръце. Ето, заповядай. Какво стане? Ей, сега какво ще правим, мамно? Казвай! Айде, че баба ти дърта, всичко я боли вече. Как така, бе? Па, устарявам. Добре, Вие младите нищо не знаете. ти знаеш ли да играеш в Brawl Stars? Такойто и някаква книга ли? Да, Каква? в телефона. Така цъкаш копченца. Ви с тези телефони са посрахти. Значи, едно време по май точно. Добре. Ще викна един бай Тошо. Сега да си подаваме с ръце. Давай. Какво правиш, бе? Еди бука. Къде, бе? Дай, бе. Добре ли си, куче? Абе, аз правя вместо тебе, бе. Какво ти става на тебе? Айде, ставай. Нищо ти няма ни дей да ривиш. Аз падах после. Изкилеших ти с тия новите работи. Изкилеших ти са вече му. Ма какво ми ривеш? Айде, изкилеших ти са вече. Сега какво? Пак ще си подаваме. С крака ли? Не, давай. Много ниско е. Айде подай това топка, не мога сега бе. Айде сега бе. Иди за килеши. Ма изкилеши са вече бе. Нищо ти няма, не изабрала. Ма ставай тука бе. По едно време, по май точно време, никой не ревеше. Всеки трябваше да мулка. Сега, какво ще правим? Баба, някой ти звъни, дядо трошията. Дигне. Ало! Давай тука малкия мълче на някакви работи. Ами откъде го знам? Ето сега ревеше, изкелечиха са. Ти, значи, ти какво правиш? Да, озрите кога ще ходим? Добре, хайде. Ще ти дърпа улите, ти на кой ни ме мира? Изкелеших си са. Ай, да се мамим.
какво направя? Ти каза, че ще се мамим. Хайде още един път. 3 пъти. Можеш само? Добре. Бле. Аз съм следили идръстри. Гледах в YouTube Солц, че Роналдо вкарал гол в другата врата. С видости. И ти какво мислиш това да го правиш ли? Да, аз съм Роналдо. Ти докато станеш, сега ще се пенсионирам. Да, аз съм Роналдо. О, чакайте, че паднах. О, не! Гол! Давай още един път. Сега нищо не можете. Да, още един път. Сменяне вратици. Айде, хей, скелешихти са. Давай. Искам. Нищо не можеш да правиш, бе! 3 hours later. Айде, вече една година мина. Ти добре, че ме научи на футбол. Гледай какво спечелихме. Да, злато. Спечелихме европейското по бабенски. О, а на мен нещо подари, ще ми подариш ли? Да, ето. О, кой Гледай, дай тази купа. Кой това е? Това е играчка. Била много модерна. Аз не знам. Танцувала ли, какво правила ли? То ни танцува, бе. Абе, откъде я знам? То ни танцуваше. Какво ти става, бе? Ей, скелеши са. Ей, ма нещо ми да слушай. Много страшно, бе. Страшно е било, даже играчки да ти казва. Айде, да, така изкилешихте са. Добре, че поне ме научи на футбол, да спечеля там 1 милион.